Подаръците за Коледа вече са получени, а ястията изядени. Между Рождество Христово и 31 декември обаче трябва да се подготвим за още изненади по телхата и още по-пишна трапеза, с която да посрещнем новата година. Това за някои хора е просто подготовка за още един купон, но за други далеч не е така. И ако големият парламент точно днес не се занимава с такива дребни теми, то малкият селски парламент обсъжда и това. Отиваме към Руми Попова, за да ни разкаже още детайли по отношение на предстоящата подготовка и страстите в местния селски парламент. Руми, здравей! Здравейте! Между Коледа и Нова година как се чувства човека в Северо-Западна България и най-вече по-възрастните хора? Решихме да посетим село Баница, където не може да не е останало поне едно парче баница. На вас какво ви остана между Коледа и Нова година? А за какво си похарчихте парите основно? За лекарства, за токове, за вода, за абсолютно всичко, което трябва да платим. А подаръци? Без подаръци нямам подаръци. Не стигат. А при вас по телхата какво имаше? Няма нищо. Какво да има? Сама жена, децата ми по чужбина. Какво да има по телхата? И вашия ли портфел е в подобно положение, няма, като не? Видите, ето. Колко остана? Те. Ето вас. Така, ето как илюстрираме положението в Северо-Запада. Тя няма нищо по телхата, другата жена също при вас как е? Ами и у нас то няма елха. Няма на кого да ги сложи елха, на кого? Няма деца, няма внуци, няма никой. Сама стоиш и какво да се посрещам? Каква нова година да посрещам? Не знам, ще чуда се. За съседите? И съседите далеч са. Къде ще ги? Нема ги и те. И съседите ги нема. Как може да балансираме бюджета между Коледа и Нова година? Вие, хората тук на село, знаете как. Разкажете ни. Бюджет. Какво да разкажа? То нема пари. Малка пенсия. Не стигат, както казаха, ток, вода, телефони, лекарства. 70 лева съм дала за лекарства, да ми се купат днес, като заранша ми ги донесат. Какво да... Тока много, водата и така. И не остава за празник. Не остава за празник. Нема и да го правя. Какво ще правя? Нема нищо. Какво да правя? Вие някакво предложение как да се подобри живота на пенсионера в Северо-Западна България имате ли? Да се погледне реалното, а не те да взимат големите заплати там да, и само да се джавкат и да се карат, а ние тук да... На вас как ви минава празника? Така. Вкъщи, дойдем до пенсионерския, постоиме, поседиме 1-2 часа, идеме си вкъщи сами. Вие за себе си искате ли някакъв подарък за нова година? Какво да искам? Не стигат моите пари за подаръци. А за нова година какво си пожелавате? Пожелавам си да съм жива и здрава и да нема проблеми и нищо. Дано стадат нещо повече. Нека да ги чуем и тях какво биха си пожелали. Какво бихте си пожелали вие лично за себе си? Здраве. Всичко друго се оправя, но здравето е най-важно. На всички. И аз също и да ми се върнат децата от чужбина. Ще се върнат. Моя 23 години. Но какво да правим там, като идем? Какво да правим? Малко тъжна се получи тази среща между Коледа и Нова година с хората от уж богатото село Баница, защото човекът в Северо-Западна България, който разчита на пенсия, живее така. От пенсия до пенсия. Плащайки ток, вода, без елха, без подаръци. Единственото, което си пожелава, е здраве. Да се живи и здрави. Благодарим ти, Руми, за това включване. Няма да го коментирам, защото наистина е доста, доста емоционално беше от страна на събеседниците на Руми Попова. Но пък в следващите минути ще направим връзката, защото ще си говоря с моите гости за едно последно проучване, което сочи, че българите и германците са най-нещастните в Европейския съюз. Алексей Пампоров, който социолог, и доктор Велислава Донкина, любим приятел на предаването. От много време насам, всъщност ползваме вашата експертиза, когато се опитваме да изследваме човешкото поведение. В случая видяхме нещастливи хора в живото включване на Руми Попова, но ако трябва да тръгнем и от проучването, всъщност България и Германия
което за мен е изненадващо, се позиционират на първо място като най-нещастни в Европейския съюз. Как си обясняваме тези данни? Щастието е един много интересен конструкт, концепт, който мисля, че откакто психоанализата се появява в европейската култура, имаме възможност да го мислим по един малко по задълбочен начин, защото с психоанализата ние не само започваме да се интересуваме от значението на симптомите, т.е. на състоянията. Преди това някак си това се приемало като просто така седат нещата. Но и говорим за идентичност, за личностната идентичност, за субективността. И всъщност щастието е едно такова нещо, което е толкова изплъзващо си, толкова трудно да се определи, точно защото то винаги се свързва с, от една страна, някакви много лични представи и нужди, от друга страна, може би, с особеностите на общността, в която живеем. Германия е една много изстрадала в историята си страна, свързана с хора, които са изключително подредени, много научени да се трудят, които успяха да създадат от едни руини нещо, за което всички ние мечтаехме. Много емигранти отидоха там. И сега, като че ли хората, които живеят в Германия, се оказват пред една много нерадостна картина, в която съседът и те следи дали климатикът ти е повече от 19 градуса, както беше миналата година, и в която, като че ли нещастието на толкова много други хора, които потърсиха в Германия опора, започна да се усеща от самите германци. Имаше един такъв вид преди известно време, как Меркел по телевизията казва: всеки истински германец трябва да засади едно дърво и да вземе поне един чужденец в дома си. И след предаването и се обаждат и казват: на границата има страшно много немци. Тя казва: бързат за емигрантите ли? Но ги отговарят: не, напускат страната. А пък за нас, като че ли, никой не се очудва, че ние сме така, споделяме това първенство по нещастие, то като че ли е част от нашата идентичност. Ще се върнем и ще се вгледаме точно в идентичността. Аз се замислих обаче от какво зависи щастието на българина. Господин Пампоров, имате ли вие предположение и като социолог, като учен? Първо, честита Коледа. Второ... Честита Коледа, честито Рождество. Пропуснах. Рождество. Това, което каза вашия гост, другия, е много интересно, защото по отношение на българите в Европа има стереотип, че ние сме мрънкачи. И действително, ако забележите, ако отидете в Германия и кажете, питате някой как сте, той ще каже зергот. Ако отидете в Гърция и питате някой как сте, той ще ви каже поликала, много добре. Всички са много добре. Тук винаги казвам, ако сте добре, не се оплаквам. Значи ние като цяло по принцип малко повече се оплакваме. Иначе сега сериозно вече към самото изследване. Изследването, вие сте хванали един малък аспект и в България някакси се заговори за този малък аспект. Всъщност става дума за изследване на качеството на живота. И това, което в момента показвате, е един от индикаторите. Те са 9 индикатора. Там един от индикаторите е субективното усещане за щастие. И това, което според мен е важно да кажем, че тези данни са средни за страната. Изследването показва, че има огромна разлика, че има и вашия първи репортаж в това отношение е много показателен. Има хората в България живеят в различни светове. Това са средни стойности, затова пак казвам, изглежда така. Но в цяла Европа, не само в България, ниските оценки за щастието ги дават възрастните хора, бедните хора и в повечето места хората в селските райони. С изключение на всичко на това, което казвате, страни. При мен буди въпроса обаче доколко е тогава реалистично и описва реалността това изследване. То описва, то описва това със средни данни за страната. Просто България е застаряваща страна с огромни социални неравенства. Резултатите от това изследване за София, за големите градове и сред младите хора и сред хората с висше образование са по-добри. Те са над средните за Европейския съюз. Щастливи са. Хората са щастливи, да. Големия проблем, който е свързан, е точно с хората без доходи, хората в малките села, в малките населени места и селата.
и хората, които са възрастни застаряващи. Вашия репортаж от тази гледна точка показа именно тази едната страна на нещастието. Нали, ако отидете в клуб, нощно време, да, някъде в студентски град и направите това на коледното парти на младежи, ще имате, супер, много е яко, тук се разцепихме, България е страхотна страна. Тези социални разлики, тези контрасти, това е нещо, което изследването прекрасно всъщност се уловило. Така че това, за което ми се иска по-скоро да си говорим, е за социалните неравенства. Ако искаме да си оправим субективния индикатор, България просто трябва да си, и правителството, държавата, трябва да си даде сметка за това, че в малките населени места няма училища, няма болници, няма... Ох, ама там вече опираме до властта, до средствата, ами до стратегии. Това идва нещастието. Да. Значи, само като се... Имам възрастен господин, който познавам, който казва, аз се обогатявам с култура само като се разходя по Раковска и прочета афишите на театрите. Нали, защото на една улица има 10 театъра. Ама тук вече не говорим ли за светоусещане, самосъзнание, за личността? Това е част от щастието. Вие като се разходите в едно село, вие дори крави вече не може да срещнете. Това е щастие, което аз ще усети. Обаче другия може да не усети. Това не е ли субективното вече? Като... Абсолютно субективно. Чудя се. Запитвам се, защото не знам дали това на някой друг ще донесе удоволствие. На мен ще донесе наистина. Но не знам дали... Може да си направите експеримент. Попитайте, това ще бъде интересно. Попитайте Здрава Каменова, например. Аз много харесвам нейните спектакли. И тя обикаля... Доктор Донкина, след малко ви даваме думата. Извинявайте, да. И тя обикаля страната и прави на такива малки места от време на време прави представление. Хората се събират тълпи, защото там няма нищо, което да ги зарадва. Разбирате ли? Просто съм си говорил с нея така. Не се е случило. Това е чудесно. И се радвам да го чуя. Това е нещо, което действително липсва. Имаше една инициатива преди време на ваши колеги за лятно кино в селата. Да. Ние сме лишили една трета от населението в страната от всякакъв достъп, пак казвам, до здравеопазване, образование и култура. Как тези хора да са щастливи? Добре. Доктор Донкина, субективно ли ни е понятието щастие? И много хубав пример даде господин Пампоров за това, че една разходка, разглеждайки афишите, носи щастие на един човек. Сигурно не, че ще донесе обаче на още други. Тук мисля, че по много съществен начин се преплитат субективността с обективността, защото от една страна аз съм съгласна абсолютно, че щастието е субективно, понятие, нещо. От друга страна има нещо такова, когато няма болници, когато няма млади хора, когато няма добри пенсии, когато няма добра социална система, когато някакви обективни неща, свързани с живота, ги няма, когато няма здраве, например. Тогава е много трудно, не е невъзможно да си щастлив, но е много трудно. Когато някои базови неща, които са ти потребни, за да можеш да съществуваш, достатъчно комфортно, нормално комфортно, ги няма. Но в същото време това не е всичко, защото има много моменти, в които се полагат усилия в тази посока. И аз, за съжаление, докато ви слушах, пък се сетих за няколко примера, в които точно такива опити, свързани с предоставянето на достъп до култура, на събития в малки населени места, където всички предполагаме, че хората ще се втурнат, защото са зажаднели, показват, че те като че ли вече толкова са нещастни и толкова са свикнали да нямат нищо, че дори нещо, което им се предлага, те не могат да тръгнат към него. И това ми напомня на нещо, което се случва, например, с тежко боледуващите хора. Когато в живота им има хронична или злокачествена, дълготраеща, много инвалидизираща те болест, те много често, когато говорите с тях, започват да я използват като едно обяснение и сякаш, дано това да не прозвучи грубо, като оправдание защо живота им не може да бъде добър. И когато ги попитате, нали, те се оплакват от редица неща, които дори могат да не бъдат свързани с болестта, и когато ги попитате, добре, защо не се опитаме да направим нещо, те казват, ами аз съм болен.
И малко като че ли със щастието има нещо подобно, като сме дълго време нещастни и ние започваме да приемаме това нещо като обяснението за живота ни, обяснението защо не можем да направим други неща. И по този начин това, което е свързано с нашия личен капацитет, субективен, и това, което е свързано с реалността, се припокриват, защото този пример беше много хубав. Когато имаш нужда, когато имаш желание, дори да нямаш пари да отидеш на театър, ти можеш да се наслаждаваш по някакъв начин, можеш да намериш някакъв достъп до нещо, което да бъде смислено за тебе. И това е едно съвсем лично откритие. Нещо, че това малко ни връща и към нещо, което е много особено за нашата нация. Тази идея за собствената отговорност, която ние имаме към живота си, като че ли не е много популярна в България. Защото един човек... отговорност за живота си в смисъл. В смисъла на това, професионална реализация, грижа всякак, за семейство. Включително и това дали ще бъда щастлив или не, щастлива или не. Защото човек, дори да бъде сам, дори да няма много възможности, ако иска да бъде щастлив и да се радва на нещо, може да намери начин. Както вашата колега в този репортаж попита жените, защо, примерно, не се събирате с приятелка или нещо подобно. Някак си, ако нашата настройка е, че ние сме нещастни, да, това не може да се случи. Добре, само искам, преди да ви върна думата на вас, господин Помпоров, да погледнем към едни графики, които подготвиха моите колеги с източник Тренд, социологическата агенция Тренд, за да така изпълня всички стандарти. Трябва да кажа, че това проучване на Тренд е по поръчка на Вестник 24 часа. Това е паспорта на проучването, посветено на нагласите на българите спрямо от минаващата 23-та година, очакванията за следващата година. Изследването е реализирано в периода 1-7 декември чрез пряко полустандартизирано интервю лице в лице с таблет сред 1008 души на възраст 18 години. И тук в това проучване, вярвам, ще намерим оптимистичната нотка на нашия разговор. На възраст разговор. 18 или на възраст над 18 и повече? Тоест, дали са само тинейджери? Не? На възраст 18+. Да. Да. Щастливи ли бяхте през 2023 година? 22-та година отговарят по-скоро да 57%, 23-та отговарят по-скоро да 64%. Виждате ги на екраните, можем да ги коментираме. Ние, излизайки, по принцип, излизайки от COVID ситуацията, в която твърде много хора бяха нещастни и така... Още се възстановяваме. Много е хубаво това, което каза тя. В България психологическата еластичност, този така начин резилианс, нали, на английски, не се възпитава, не се култивира. Освен това е много важен момент, в който е направено което и да е изследване. Ако направите същите тези баби, които вашата колежка интервюира, тя ги интервюира в студеното празно читалище пред голата елха с изключени лампички. Грубо го казвам, от контекста, да. Аз съм методолог на такива изследвания и мога да ви кажа за какво става дума. Ако отиде тя сутринта с микрофона в 7:30 или 8 в селската кръчма кафене, във всяко едно село в Северозапад... Какво? Ще има настроение преподигнато. Бабите се събират. Всяка сутрин, във всяко, което произволно село си изберете в Северозападна България, бабите сутрин се събират, те си приказват коя какво ще готви, коя какво е готвила вчера, коя какво ще съди, пият си кафето. Това е част от един такъв общностен ритуал. Който, когато изведнъж им кажете, ми е хата, ми подаръци, ми няма ги подаръците, няма ги внуците, не са дошли какво за Коледа. Какво ще ни кажете? Какво да очакват? Как да са щастливи тия баби? Така че много е важен наистина начинът и контекста, по който се задават нещата. Излизайки от Полскови, аз предполагам, че може би и следващите още няколко години ще имаме. Ние като цяло имаме голяма устойчив. Аз едно време работех за социологическа агенция и правихме такива изследвания също непрекъснато. Да. И тук имаме онези, които са песимисти, си стоят едни 10-15% винаги, онези, които са оптимисти, си стоят и тези, които са нито добре, нито зле. Като цяло в страната тези нива са относително устойчиви. Когато има вече кризи, има депресия, както беше 2008 година кризата, после и всичките тия неща, ковида, това вкризява за момент, хората се чувстват нещастни. После започва подобряване на индикаторите. 2-3-4 години щастливи и надежда. След това нищо не стана чак толкова след тая надежда. И това са цикли. В тия изследвания
винаги има такива вълни. Изключително нещастие. Това се цяла наука, между другото. Това е много, много интересно, което казвате. На финал сме на нашия разговор. Ако трябва да обобщите годината, как бихте обобщили от гледна точка на темата, която разискваме, разбира се, усещането на българите. Взимайки повод... Не съм сигурна дали може да генерализираме до такава степен. Абсолютно. Но... Взимайки повод от това, което казвате вие, празниците действително винаги са един много кризисен момент за всички. Може би суматохата, която настава около тях, показва всъщност колко напрежение поражда тя във всички нас. Може би защото са свързани с някакво мислене около това къде съм, какво искам, какво се случи, дали това трябваше да се случва и така нататък. И най-вече, може би, с вечната ни трудност да седим с себе си и с това, което успяваме да направим от живота си. И от тази гледна точка, като че ли една година, която беше достатъчно от една страна добра, за да бъде така достатъчно поносима и достатъчно още от същото. В този смисъл, може би, нито твърде нещастна, нито твърде щастлива. Добре. Хубавото на нова година е, че винаги носи надежда. И да. Надежда, че ще започнем да отслабваме, че ще пием по-малко, ще спортуваме повече. Няма да пушим. И подозрението, че някой друг има това, което не искаме. Така че аз мога да пожелая една щастлива нова година на вашите зрители. Всеки един от тях да си каже, тая година не беше най-добрата, но следващата ще е по-добра. Дай Боже да е така. Да е здрава, ви пожелавам от сърце за вас и вашите близки. Да. Благодаря ви, че бяхте точно на днешния ден в празничния ни ефир заедно с нас и с нашите зрители. Реклама сега, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.